Днес трябва да сменя масло. Изобщо не ми се пипа по колата. И това, ако трябва да съм честен, е малко плашещо. Защото преди това беше нещото, което ме караше да ставам по-рано или да стоя до късно. А сега търся причина да го отложа. Странно е как едно и също място може да се усеща толкова различно. Един гараж преди беше като бягство. Място, където времето спира. Няма работа, няма проблеми, няма мисли. Само ти. И нещо, което правиш с ръцете си. Сега е просто още едно място, където има какво да се свърши. Спомням си как започна всичко. Нямах никакви инструменти. Нямах идея какво правя. Но имах желание. И това ми стигаше. Гледаш нещо в интернет, пробваш го, чупиш го, поправяш го, но накрая си доволен, дори да не е станало перфектно. Нямаше напрежение да стане бързо. Нямаше напрежение да стане и красиво. Нямаше напрежение да стане съдържание. Сега е различно. Сега, още преди да започна, вече мисля колко време ще отнеме. Дали ще стигна до края? Дали ще стане както трябва? А дали въобще има смисъл да го снимам? А най-гадното е, че това мислене убива желанието още преди да съм започнал. Камерата, тя трябваше да е просто инструмент. Нещо, което записва това, което правя. Но в един момент стана нещо друго. Стана причина. Причина да правя нещата по определен начин. Причина е да ги отлагам. Причина да не ги правя, ако няма смисъл да се снима. И започваш да се хващаш, че ако няма камера, някак си не ти се прави. И ето това е момента, в който разбираш, че нещо не е наред. Няма специален момент, в който да си кажеш, ето тук точно се промени. Не, няма дата, няма събитие. Просто един ден пропускаш, после още един. После още един, след това отиваш, но някак си не е същото усещане. И постепенно това, което е било удоволствие, става нещо просто, което трябва да отметнеш. И докато се опитваш да върнеш това усещане в себе си, то живота не спира. Има хора около теб, има време, което трябва да делиш. Има неща, които са по-важни от това дали ще стане добър кадър или добър клип. И понякога някой просто иска да ти помогне. А ти си объркан. Не защото не искаш помощ, не и защото се случва не по твоя начин. По начина, по който си го представял. И тогава се питаш, това още ли е хобби? Или е вече нещо друго? Има две версии на мен. Едната, помни защо започна. Помни първия път, когато нещо стана както трябва. Помни кеф от малките неща. Тя още е там, но е по-тиха. Другата е по-шумна, по-бърза, по-напрегната. Тя мисли за време, мисли за резултат, за това как ще изглежда отвън. И проблема не е, че съществуват и двете. Проблема е, че все по-често слушам грешната. Днес ще сменям части. Масло, филтри, носач, нормални неща, те са се износили. Работили са, носили са тежест. Поели са и някой друг удар. И няма нищо странно в това да ги смениш. Странното е, че започвам да се разпознавам в тях. Същото натоварване, същото износване. Само че при тях е лесно. Виждаш проблема, сменяш частта, продължаваш. А при теб не е толкова просто. Никой не ти казва какво става след това. Всички говорят за началото, за страстта, за мотивацията, за това да правиш нещо, което обичаш. Но никой не говори за момента, в който това започва да тежи. В който любимото ти нещо става още една отговорност. Още един срок. Още едно очакване. И тогава се задаваш един много простичък въпрос. Ако започвах от начало, щях ли пак да избера това? Може би проблемът не е, че хобито стана работа. Може би това е неизбежно. Може би това е и цената. Може би проблема е, че някъде по пътя съм забравил защо започна. Не заради резултата, не заради клиповете, не заради нищо външно, а заради това чувство, че правиш нещо просто защото ти е кеф. И може би не трябва да спирам.
Може би просто трябва да го намеря пак. I've been working on myself. The same time that I was working on my wealth. One hand in the air, I think I'm burnt toasting with the belt. Vista.